Здравейте, приятели! В България има 39 планини и аз съм решила да се кача на най-високите им върхове. Казвам се Лора и много обичам да пътувам. В днешното видео ще кача няколко планински първенци. За щастие, близо до София има по-ниски планини, които са подходящи за еднодневна разходка, така че в няколко дни ще качим няколко върха. Много близо до София се намира Люлин планина. Днес ще кача най-високия връх, който носи името Дупевица. Доста закачливо. Чарли вече е на пътеката, така че и аз отивам. Хайде! Оставихме колата на нещо като голям площад или пък паркинг. Там е последната спирка на автобус 103, който върви само събота и неделя. Стигнахме до първите табели, които ни оказват посоката и според една от тях връх Дупевица е на час път нагоре. Хайде! Вървим вече 30 минути точно. Пътя е все така, ту разбит асфалт, мени се слънце, сянка, което е доста приятно в юнски ден, като днешния, топъл и слънчев. И да ви кажа, приятели, няма кой знае каква маркировка за този маршрут. Може би пък и не е толкова и нужно, защото някъде там е върха съвсем близо до мястото, на което съм спряла в момента. Никъде по маршрута няма вода, така че, макар че пътя е час в посока, може да си приготвите някаква малка бутилка, за да не сте жадни. Особено ако сте с кученце. Ще видите след малко колко ще пие. Дупевица! Най-високия в Люлин планина. Високи точно 1255 метра. Качихме го с Чарли и Миро. Отне ни 1 час. Вижда се и Витоша. Много е красиво, панорамно и зелено. Долу. Не му взех паничката. Героите са жадни, после ще бъдат и уморени. А сега задължителните снимки се знамет. Време е за най-приятната част. Доброто ходене в планината все пак трябва да завърши така. Вървяхме около 2 часа, срещнахме дори много близки приятели по пътеката, така че качихме и 2 пъти върха, отидохме и до друго място и сега ще се почерпим с Миро. На здраве! Нов ден, нов връх. Заедно с Миро днес ще се качим на най-високата точка на планината, наречена Верила. Ковачевци е селото, от което тръгваме. Тук оставяме колата, защото е ниска и няма как да продължим с нея. 2-3 часа ще вървим до връх Голям Дебелец. Най-високата точка. Хайде!
Аракличе, Свети Георги. Тук има и място за почивка с пейка, навес, в гора е. Като цяло пътя до тук е съвсем лежерен. Вървяхме някъде час, може би, даже пуснахме дрон над нивите, много беше красиво, зелено, имаше много жълти цветчета. След това влязохме в гора и ето ме тук. Мисля, че ни остава около час и половина още до самия връх. Тук ще е най-трудната част. По пътя никъде не сме видели вода. Но се надявам поне сега да е по-сенчисто. Самия връх трябва да е открит и гол. Хайде нагоре! Никъде до сега няма пътека, която да е маркирана. Няма и да има. Даже нещата загробяват лекичко, защото там, където трябва да вървим, е доста буренясало. Използваме GPS трак, който свалихме от сайта Trip Journal. Винаги гледаме и там, преди да тръгнем на някой връх, защото всичко е много добре описано. Никой не е вървял скоро, поне така изглежда, но ние се отбихме от обетования път. И сега нагоре през странаците. Хайде! Ако нямахме GPS, как щяхме да се оправим? Не е мекичко. Добре си ми беше в Гърция на плажа. Гори, гори! Коприва! Всичко е коприва! Красиво е! Имаме GPS, но въпреки това в гората изгуби обхват и леко се позагубихме. Така че, приятели, съветвам ви, ако идвате в тази планина, искате да качите този връх, задължително трябва да имате GPS трак. Просто шанса да се изгубите никак не е малък. Върха е някъде зад мен, остава 30-40 минути. Тук е много красиво, едно тихо, спокойно, зелено и свежо. Хайде нагоре! Върха може да се качи от село Яролово, оттам доколкото четох има маркиран път, но е много по-дълъг. Общо излиза 30 км. Докато за нас ще се съберат някъде, може би 18. Ще засечем и ще ви кажа. Тук пътя се отбива. Трудно се вижда, но все пак има нещо като пътека. Шир, простор и красота! Това е България! Връх Голям Дебелец. Най-високия в Верила планина. 1415 метра. Вървяхме над 2 часа и половина с снимките. Извървяхме близо 9 км в посока. И тук е много обзорно и красиво. Вижте!
Много обичам планините и винаги се радвам, когато съм в планината и сред природата. И се радвам също, че решихме да се качим на всички най-високи първенци на планините в България. Но често се случва, приятели, да се натъкнем на кучета. Много кучета, както в случая. Те са покрай някакви постройки, от постройките никой не излезе, кучетата си лаеха. Не мога да кажа, че тръгнаха да ни нападат, факт, но на мен наистина ме е страх. Особено когато Чарли е с нас, съвсем стават драматични нещата. Това никъде го няма, нито в Алпите, нито никъде, където съм била и е едно от всъщност единственото неприятно нещо или което не ми доставя удоволствие, когато съм в планините в България. Тези кучета. Имала съм ситуация и в Стара планина, за щастие всичко се размина, но така да е. Кратки размисли и страсти. Почти се добрахме до колата, това е по-неинтересната част, но след малко идва най-веселата част. Доброто ходене в планината завършва така. Нов ден, нова планина и няколко месеца по-късно се намирам близо до центъра на Земята. Тази табела от години винаги е предизвикала супер любопитство от мен, още от дете, после ще ви кажа защо. Сега отиваме недалеч от Земенския манастир, за да се качим. Ще видите как на най-високия връх на Земенска планина. Хайде! Връх Тичак. 1294 метра, най-високия в Земенска планина. Някъде ето там е, но това е военна зона. В България има 3 такива върха. Единият в Сакар, вече го качих. Остават ми Родопи и Земенска планина. Върхове, които не са достъпни за нас, обикновените хора, а само за военнослужещи. Това е. Такива са правилата. Дойдохме до тук с кола. Признавам си, не сме вървели 10 км по асфалт и цимент. Макар, че е много красиво. Но и с колата също беше. Дърветата са обагрени в есенни цветове. Има една прекрасна перспектива тук в краище. Имахме идея днес да качим още един връх, но в момента е активен ловен сезон и се отказахме. Така че май в това видео ще видите изкачване само на 3 върха. А сега, макар че не кой знае какво, няма да изпусна да си направя снимка с знамето. И честно да си призная, ако човек не е решил да се качи на най-високите върхове на всички планини в България, може би няма причина да дойде точно тук, защото в района на Земен има къде-къде по-впечатляващи и интересни места за посещение. Но хайде снимката! Кратко беше това изкачване с кола навръх. Надявам се да няма повече такива, колкото и да е красива есенната природа. Сега ще посетим друго място. Място, което искам от дете да видя. Много се вълнувам!
Едно от първите ми пътешествия, когато бях малка, беше това до моето село. Пътя минаваше през Земен, малък град в западната част на България, в който съм в момента. Табелата за центъра му гласеше Земен център и с брат ми винаги беше много забавно, че центъра на земята е някъде там. Но баща ми никога не искаше да се отбиваме. Винаги караше по маршрут. И така години наред никога не бях стигала до центъра на Земен. Ето ме сега. Суха паста, за да си припомня детството, кафе, лимонада. Чувствам се добре, че съм в центъра на Земен, земния център. След това ще посетя една от големите забележителности тук в района. Забележителност, за която идват много хора. Не само от близките градове, но и от по-далеч. Сигурна съм в това. Земенския манастир е наистина основната забележителност около град Земен. Входа е 5 лева. Има и заведение към манастира, което предлагат храна. Бобчорбата изглеждаше много добре. Аз обаче си взех кисело мляко с меки орехи, защото очаквам да е манастирско млякото и да е много хубаво. Най-важното в манастира и най-забележителното е църквата, но след малко ще се разходим до нея. Пропусна да кажа, че манастира Свети Йоан Богослов в Земен не е действащ, а е превърнат в музей. Даже от 2004 година е като филиал на Националния исторически музей. Зад мен е най-старата постройка в комплекса – църквата, която е датирана от 11 век. Изографисвана е 2 пъти – през 11 и през 14 век и е истински образец за средновековна архитектура. Хайде да влезем вътре. Лодка. Язовир Пчелина. Предпочитано място за разходка през уикендите. От Земен до място, където оставихме колата, пътувахме горе-долу 30 на минути. След това вървяхме още около 30, мисля, някъде. Има много хора, неделя е, слънчево е. Язовира изглежда прелестен. Навсякъде се вижда красивата есен. А зад мен е църквата Свети Йоан Летни, която е изградена през 1350 година. Вътре, казват, има хубави стенописи. Сега ще погледна, защото е много мъничка, вратата нисичка. Имаше една група преди малко, така че ще ги изчакам. Вероятно и залезите тук са красиви. Много фотографии идват да правят страхотни кадри. Има хора с джетове във водата, искрено им завиждам. Сигурно е много приятно да си долу. Аз ще погледам тук високо.
днес нямаше кой знае какво ходене, даже никакво особено до върха и затова завършвам не с традиционната бира, ами с айран, но пък вижте как изглежда. Пияна. Толкова е вкусно. Седнали сме в едно място да хапваме, защото може да не сме вървели, но пък огладняхме, да. Взехме си скара, която си е традиция, особено любимите ми кебабчета. Имаше ги при изкачването на другите върхове. Домати, сирене, пърленка, боб, който е запечен. Успяхме да качим още 3 върха. Най-високия в Люлин планина, в Верила и в Земенска планина. Така че остават още 13 върха и мисията е изпълнена. Бавно вървим, но все ще ги завършим някога. Надявам се да е скоро. Имам ли бял мустак? Приятели, надявам се това видео да ви е донесло добро настроение. Отне много време, за да го заснемем, но ми беше приятно и вкусно из българските планини. Дано съм ви вдъхновила да посетите някой от тях в скоро време. Това е всичко от мен за днес. Ако видеото наистина ви е харесало, споделете го с най-близките си. Не пропускайте да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили. Дайте палец нагоре и ми напишете някакъв коментар. Това беше от мен. Чао, до скоро и приятен път! Остават още 13 върха.